състезание с камили. Знаете ли как се играе при нас? Знаете ли как се играе при нас? Ама, що бе, ти искаш? Ето ти се забавля. Всеки от участниците трябва да ползва. Къде? Там стримата, там. Машка Камилка се движи малко на пъти на всеки. Първата, която стигне до финала, ще се получава награда. Може от рампа нагоре трябва да се пусне точно. Уважаеми жители и граждани на Севлиево, имаме изключителното удоволствие да ви гостуваме с неповторимото състезание с дубайски камили. Елате да усетите тръпката на Формула 1, пилоти, отбори, конструктори и всичко останало с надпреварата с камили, като всичко и единствено е на вашите ръце. Започваме след няколко минути. И така, само тук емоцията и тръпката на най-уникалното състезание. Формула 1 с дубайски камили. За вас севлиевци, заповядайте. И така, виждате първите участник с нашето невероятно уникално надягане с камили. Айдар, готово е! Камили. Свърши ли? Случват нещата. Елате да победим заедно. Хайде Севлиево за победите на единственото състезание. Абе не, още кара! Ама Айдар не кара. Кара, бе? За да ви забавлява и да ви става най-страхотните и уникални награди. Той не го изкара той. Абе свърши. Който победи има титлата Краликар номер 1, както и голямата награда. Така че заповядайте и не се колебайте. Ще да покажете вашите способности в форлението на топки и състезание. Амет е последен. И дубайски камили. Хайде Севлиево. Нашето уникално състезание с камили очаква следващите участници да се присъединят, да се забавляваме заедно, да печелим страхотни уникални награди.